Здравейте, казвам се Диляна Дойчинова и съм Social Media Marketing Expert в Softoni. Днес сме с Николай Банкин, Senior Software Engineer в New Branch. Здравей, Николай! Здравей! Ще ни разкажеш ли повече за себе си и професионален си опит? Започнах се занимавам с програмиране преди доста години, още в училищна възраст, и там имах доста време да навляза в програмирането. И след това вече 6-та година се занимавам професионално с това, работя в различни фирми и по различни проекти. Защо да изберем програмирането за кариерен път? Смятам, че програмирането е доста интересна професия и всеки ден ще се сблъскваме с различни предизвикателства, било то от различен проект или от различна задача. Като цяло има много разнообразие в програмирането, което според мен е нещо хубаво. Какво е необходимо на един програмист да бъде успешен? Един програмист, според мен, е много важно да може да мисли логически, да разбива по-големи проблеми на по-малки, и това е нещо основно, което ще му се налага да прави независимо от езика, технологиите и други допълнителни фактори. А какво е отличителното в цялостната програма по софтуерно инженерство на Softoni? Според мен отличителното на цялостната програма всъщност е, че е вложено много мислене в нея и са добре подредени курсовете един след друг. Има някакво доста добро надграждане, когато се следва програмата по точния път. Предстои ти да водиш Java Fundamentals. Би ли споделил няколко думи за езика Java? Добър избор ли е за бъдещите студенти? Смятам, че добър избор езика Java, въпреки че съществува от доста години вече, има огромна популярност, ползва за най-различни неща и много технологии, ако не го използват директно, стъпват върху Java, така че да наградят някаква своя функционалност. Така че смятам, че Java ще съществува още дълго време и има смисъл да се учи и дори в момента. Благодаря ти за отделеното време. Ако и вие искате да навлезете в света на програмирането с езика Java, не губете време, а кандидатствате за нашата програма по софтуерно инженерство още сега.